Живеем за да караме и караме за да живеем. Това е свободата. Това е начин на живот. Никога не се отказваш. Когато говорим за тези, които обичат да карат и карат за да живеят, връзката между човека и машината не познава граници. И колкото по-шумен е моторът ти, толкова по-добре. Просто е страхотно. Проксима Видео представя документалния филм "Страстта да яхнеш мотора". Рокерският рай. Обещайте им го и те ще дойдат. Мястото – Стърджис, Южна Дакота. Събитието – за истински отдадените. Това е едно религиозно изживяване. Идваш в Стържис, защото е страхотно да караш. Да се забавляваш на мотора. За това става въпрос. Винаги съм искала да го направя. За мен е сбъдната мечта. През 1938 Папи Хойл, любител на моторите от Стърджис, Южна Дакота, организирал първия събор Стърджис. Той е продължил 2 дена и на него имало 19 участници. След повече от половин век страстта на Папи се е превърнала в заговезни на мочурища, известно още като съборът и състезанията в Стърджис. Стърджис е известен по цял свят с рокерите. Тук има хора от Европа, Япония, Иран, Саудитска Арабия, Южна Африка. Обаждат ни се от всякъде и искат да присъстват. За една седмица този малък град в черните хълмове на Южна Дакота става мека за мотористите. Идвам тук. Не съм пропуснал нито веднъж цели 24 години. Пристигаме с всичките ни приятели и срещаме още много нови познати и приятели. Тук съм за 5-та година. Той ме доведе в годината, в която купих мотора си и от тогава редовно сме тук. Събитието продължава 7 дена и привлича около 400 000 мотористи. Мечтата на зяпачите. Само да си седиш и да гледаш хората. Да видиш всичките тези мотори и всичките тези хора от най-различни слоеве на обществото. От таратайките до моторите за изложба. Страхотно шоу. Въпреки че до Стърджис може да се стигне по много начини, за някои най-важното е самото пристигане тук. Много хора не гледат с добро око на тези, които возят моторите си до тук, но всичко зависи от това как искаш да го направиш. Моят се събира отзад в пикапа ми и това е най-важното. Защото нямам специално ремарке. Събира се чудесно. Всъщност, отзад влизат 2. И така мога да си донеса питието, храната и каквото друго ни трябва, за да ни е максимално приятно.
Ако нямаш камион, трябва да се оправяш с това, което можеш да натовариш на мотора. И спиш в палатката ми, пиеш от моята бира или при някой друг с камиона. Карам харлитата си, но понякога предпочитам да ги натоваря на караваната, заедно с всичко останало. Този камион, както и доджа, не могат да се сравняват с нея. Събират много неща, но важното е да стигнеш където искаш. Удобно, без да се скапеш от пътя. Това е новата ми играчка. Страхотно е да си с мотоциклет, където има много народ. Докато колата е паркирана на едно място, ти винаги си в центъра на събитията, лесно паркираш, правиш каквото искаш и си свършил преди повечето от тях да са успели да се паркират. Независимо как са пристигнали в Стърджис, всички са съгласни, че няма да имат търпение до следващата година. Нека да ти го кажа така. Ако някой дойде при мен и ми каже: приятел, можеш да отидеш където поискаш, по целия свят, с когото поискаш. Дори ще убедим нея да дойде с теб. Или някой друг, някой крал. Защо? Аз вече съм тук. Не мисля, че има място, което бих предпочел. Знам, че няма друго място, на което бих предпочел да отида. Това е най-дивото нещо, на което съм била и следващата година със сигурност ще дойда пак. Любовта към карането. Всяка година около 400 000 любители на моторите поемат на поход до този тих град в мочурищата, известен просто като Стърджис, и отдават почит на страстта си към карането. Това е нещо, което е в кръвта ти и ти просто го правиш. Любовта на Америка към моторите е по-голяма от всякога. Днес повече от 30 милиона американци карат мотор. Мъже и жени, млади и стари. Това, което ми харесва в мотоциклетизма е да яхна мотора си, а и свободата, чувството, че си с майката земя и усещането за свобода. Както казва президентът на Харли Дейвидсън, Ричард Тирлинг, начинът на живот на рокера е уловен в хрома. Живея за да карам и карам за да живея. Не знам как се е появило, но като всяко мото, то казва с няколко думи нещо много емоционално, което е нашата същност. Тази емоция, която ни владее, но всеки го разбира по свой начин. Въпреки че няма дума или фраза, която да опише страстта им към карането, е лесно да разберем защо те живеят за да карат и карат за да живеят. Начело на глутницата е губернаторът на Южна Дакота, Бил Джанклов. Вълнуващо е, зареждащо е, а и е голяма веселба. Да караш мотора е невероятна свобода. Това е едно от малкото неща в живота, където можеш сам да решаваш. Отиваш натам, на където завъртиш кормилото. Усещаш всичко, подушваш всичко, усещаш мириса на боровете, на тревата. Невероятно е. Това е усещане, което минава през теб, вместо да си затворен в колата. Чувството е неописуемо и мисля, че това е свободата. Обожавам го. Сексуално е. Така е, наистина. Колко добре се чувстваш, когато си отгоре, и мисля, че ако попиташ някой, който има Харли, ще ти каже, че заради шума, вибрациите и силата, определено, чувството е различно. Това ни събра. Запознах една нейна приятелка, която ми каза: познавам едно момиче, което ще ти хареса. Пилотира самолети и има мотор. А аз казах: да, ще ми хареса. И се влюбих в нея от пръв поглед. Това е начин на живот. Никога не се отказваш. Аз съм на 72 и никога няма да се спра. Не, докато ходя и дишам.
Въпреки че участниците карат хиляди километри за да стигнат до Стърджис, организираните обиколки на околността са неотменна част от рокерските събори из страната. Днес не само рокерите печелят от груповите обиколки. Много от тях се организират за благотворителност или за някаква друга кауза. Тези рокери за живот, както ги наричат, доказват, че светът на моторджиите има голямо сърце. Рокерите и мотоциклетистите са нормални хора. Всички ние работим, отговорни сме, имаме деца, филантропски идеали и... Това, че караме мотори, не ни прави престъпници. Всички ние се борим с ежедневието и правим каквото можем да популяризираме това, което е важно за нас. Ако изглеждаш добре, се чувстваш добре. Тук в Стърджис е важно да видиш и да бъдеш видян. Хората обичат да се маскират и това е част от самото събитие. Има всякакви облекла, например, индивидуалистките с техните красиви кожени костюми, други с оскъдни мрежи. Има такива побански и такива с дънки и тениски, защото така е по-удобно да пътуваш. Не можем да гарантираме, че да изглеждаш добре ще те направи по-добър мотоциклетист, но независимо дали си начинаещ или професионалист, е важно да се вписваш в картинката. Много хора не осъзнават, че когато караш мотор, носиш кожа, защото тя те предпазва, ако паднеш. Така че тук ще видите доста кожа и когато карат, те ще я носят. А дамите показват повече от своята кожа от обикновено. И никъде няма да видите толкова тоалети, колкото на рокерски събор. Тук е толкова готино, защото има много аксесуари, кожените дрехи, веригите, от украса за бутушите до кожените сутиени, плитките. В града можеш да намериш толкова много неща, изработени от метал и какво ли още не. Много е весело. Всеки може да се облече така, както иска. Якно си мотора и носиш нещо наистина яко, направено за мотор. Хората ще те гледат, ти ще се чувстваш добре. Колкото повече те заглеждат хората и колкото по-шума на мотора ти, толкова по-добре. Супер е! Единствен по рода си. Когато става въпрос за перчене, тези професионалисти поставят моторите си на първо място. Тези от нас, които се занимават с моторите си до такава степен, наистина изразяват нещо вътрешно. Творчеството, което ми е дал Господ, за да обработвам и променям този метал, определено е уникално и е част от мен. Всеки Харли е продължение на самия теб. Това е нещо лично, правиш нещо свое. Можете да видите 100 Харлита и всички те се различават по нещо. Харли произвеждат различни дизайни и различни модели. Но мисля, че когато хората започнат да ги преработват, те се опитват да вплетат себе си в тях. Опитват се да внесат това, което харесват. Някои обичат ярките цветове, други харесват хрома, трети искат скорост. Тоест, зависи от това кой какво харесва. И мисля, че това пренася личността му върху мотора. Точно както те са личности, днешните рокери не се спират пред нищо, за да са сигурни, че и моторът им е уникален. Чувствам, че той до някъде отразява част от мен. А чрез техните, те също казват нещо.
Как искаме да изразим себе си? Моторът е прекрасен начин. Чувството е страхотно, когато караш, и понеже моторът ми не е преработван много, и има всички стандартни части на Харли, и когато спреш на някоя бензиностанция и някой ти каже: леле, това е Харли, нали? Отговаряйки на търсенето на уникални части и аксесуари, индустрията дава на собствениците на мотори неограничени възможности да изразят себе си. Търсех нещо много, много диво. Винаги съм била буйно момиче. Сложих пламъци и хром. Всичко, което може да ви хрумне върху него, е огън и е горещо. Харесва ми. Харесвам този имидж. Ами това е един стар Хардейл. Много прилича на мен. За сега ми харесва много семпъл, много изчистен. Направих го да изглежда изчистен. Свалих много от ненужните аксесуари, нищо натруфено. Докато не намеря перфектният цвят, тогава ще направя нещо. Тук сложихме нитро. Това, което прави, е компютъризирано. Пуска се от тук, включваме го. Компютъризирано е и когато подаваш газ, той се намесва. Дава ти невероятна мощност. Влязох в магазина и там беше този Wild Glide. Мислех, че Wild Glide-овете имат широка предница и не ме интересуваха особено. Яхнах го и това беше моят мотор, нали знаете, просто го разбираш. Всеки си избира разни ярки цветове, но не и аз. Явно съм по-консервативна. Тези мотори са съвсем различен стил. Това е Softail от 88, а нейният е FXRP от 90-та. Нейният в началото беше магистрален патрулен мотор, полицейски мотор с сирени, светлини и всичко останало, и го превърнахме в това. Всъщност, единственото общо помежду им е, че са боядисани по подобен начин. С изключение на това са напълно различни. Различни стилове. Имах една симпатична кола, която беше боядисана по същия начин. Но тя стана толкова скъпа за поддръжка, че си казах: защо не приложим технологията върху Харли? Имам Fatboy от 93-та и моторът ми е малко по-различен. Всички залитат по хрома, а аз направих всичко черно. Моторът ми е 99,9% черен, вместо хромиран. Ако още не можете да разберете какъв е човекът по вида на мотора му, понякога те дори са ви го написали. Това е моята гордост и радост. Нещото, което ме прави щастлив. Едно от нещата, които ме правят щастлив. Мотори на плажа. От мочурищата на плажа. Добре дошли на Дейтона Бич, Флорида. Тук има пясък, слънце, сърф и за 2 седмици всяка година това място се превръща в мека за любителите на мотори, които искат да избягат от студените зимни ветрове. В началото, преди много години, е бил просто плаж, а след това се е превърнал в мистерията Дейтона Бич. От филмите, след това хората, впечатленията, които хората са имали за рокерите. Дейтона е, може би, първият град, за който знам, освен Стържис, който позволява на рокерите да идват. Тук има седмица на мотора през пролета и Мотофест през есента. 2 весели слънчеви събития, които привличат ненаситните рокери. Седмицата на мотора е чудесно спасение за нас, защото обикновено през март вкъщи има по метър сняг. Ужасно е студено.
разриваш колата си и така нататък. Трябва само някак да докараш мотора си до тук и да прекараш седмицата на хубаво и слънчево време, на 22-26 градуса. Хубава ваканция. Имаме много приятели, с които сме се запознали през годините, така че има много за правене. Това е чудесно място за рокерите да припалят моторите си през студената зима и да се сгреят с няколко добри приятели. В Дейтона има всичко. Много неща за гледане и правене. На първо място в списъка на събитията е пиленето на гуми в известния бар Железният кон. А за тези, които предпочитат да рискуват по пресечен терен, пясъчните брегове са тест за майсторство и търпение. Не е толкова лесно, колкото си мислите, защото на някои места като това затъваш. Да караш по плажа е купон, но е и малко коварно. Семейни занимания. Докато едни рокери обичат да следват пътя сами, други предпочитат да пътуват в асфалтовата джунгла с няколко добри приятели. Но кръвта и някой литър валволин вода не стават. Това е семейство Росмайер и моторите са тяхна страст, едновременно в работата и свободното време. Мисля, че е страхотно. Едва ли много семейства имат възможността, която ние имаме. Чудесно е да караш и да знаеш, че всички са там, но и трябва да ги държиш под око. Това малко те напряга. Нашето семейство си имаме знаци с ръце и така нататък. Знаем, че за да сменим платното, този, който отвън само трябва да се огледа и онзи до него знае. Трябва да се отмести. Когато караш с едни и същи хора, с времето ги опознаваш. И ако в групата дойде някой нов, тогава си малко несигурен в него. Когато семейство Росмайер са вкъщи и работят, умовете им все така са завладени от моторите. Те са гордите собственици и работници в Харлей Дейвидсън, Дейтона. Може би за някой това е работа, но татко Брус го нарича хоби. След 25 години, като се пенсионираш, получава златен часовник. Това е моят златен часовник. В пенсия съм и се забавлявам. Това е нещо, което семейството ми аз харесваме. Атмосферата е толкова различна, а и е добър бизнес. Всичко, което правиш, е свързано с свободния дух. Хората тук се забавляват. Това им харесва. Не се сещам за много неща, които доставят такова удоволствие, като карането на мотори и приятелството, а те са част от това. Да си рокер. С дъщеря им Ранди, която отговаря за продажбите, и синът Уил, който оглавява сервизния отдел, за семейство Росмайер бизнесът и карането на мотор наистина са семейни занимания. Гризачи ли? Не съвсем.
В града карат заедно група рокери, тръгнали на мисия. Но не се плашете. Не са дошли да разрушат домовете ви. Не. Тези момчета са хамстерите, артистичните ветерани сред моторджиите. Хамстерът не е самотник. В хамстерите сме много хора. В момента имаме около 150 члена и това е нещо като клуб. Ние сме група от майстори на мотори и любители, която се обединява около преработените Харли Дейвидсън. И това е, което ни свързва. Хамстерите са група приятели, които са запалени по преработените мотори. Събираме се няколко пъти годишно из цялата страна и се виждаме спознати от къде ли не. При нас има всякакви хора. Има доктори, адвокати, менеджери, президенти на различни компании, а също и оксиженисти, и механици. Няма значение какво работим. Важното е това, което ни събира. Моторите и преработените Харли Дейвидсън. Въпреки че е трудно да не забележите група хамстери с техните клубни тениски, те са известни преди всичко с любовта си към преработените мотори. Обожавам да карам мотор, но обичам да работя по него. Почти толкова, колкото и да го карам. Така че веднага, щом свърша с един, започвам да правя следващия. Наистина, веднага, щом свърша с едно нещо, е време да започна да работя по нещо ново. Имах мечта и тази мечта се сбъдна. Исках малък чопър Спрингър с твърда рамка. Вижте, тук няма окачване. И точно с това се здобих. Исках да е в цвят, в който тогава нямаше други мотори. Когато го завършихме миналата година, всичко това се сбъдна. И затова той е много специален за мен. Веднъж годишно хамстерите показват своите специалитети на колела и пристигането им в центъра на Стърджис е едно от най-очакваните събития. Много е вдъхновяващо. Ние обичаме да показваме моторите си, харчим доста пари по тях и се гордеем с тях. Не се мислим за по-добри от другите, но това е нашата страст и тези обиколки ни харесват. А и хората и търговската камара на Стържис искат да минем с моторите през града. Това си е подвижна изложба. Кой е в основата на това необичайно изкуство? Повечето хамстери смятат Арлен Неси и Дони Смит за Винсент Ван Гог, света на преработените мотори. През 70-те беше малко по-различно, но в днешно време хората наистина искат да карат нещо свое лично произведение. Това е част от самите тях и ги прави много щастливи. Когато си ги вземат, те са като деца с нова играчка. Наистина е приятно да се работи с такива хора. Винаги става много лесно. Непрекъснато искам да опитам нещо ново и някак си просто ми хрумва. Имам късмета да опитвам различни неща, които никой друг не прави и се получава доста добре. Хората го харесват. Харесвам своето изкуство. В началото въобще не мислех за това като за изкуство, но много хора са ми казвали, че е. И ако се замислите, наистина е така. Може и да не е върху платно или стена, но някои от тях определено са достойни за изложба. Двойствен живот. Въпреки че изглеждат малко страховити в тези кожи и вериги, много от съвременните рокери не могат да бъдат наречени свирепа банда. Това е Грейди Пфайфер, вице-президент на международна фирма за електроника с централа в Южна Калифорния. Но в един от членовете на мотоклуба на хамстерите също можете да разпознаете Грейди. Кой от тези съвършено различни образи разкрива най-добре истинският Грейди Пфайфер? Не знам. Предполагам и двата. Живея живота, който трябва да водя извън хобито ми. Моторите. Той ми осигурява средствата и възможността да се наслаждавам на мотора, като го оставя само хоби. Това не е бизнес.
Грейди няма затруднение да реши коя част от живота си предпочита. Очевидно работата ми е важна за мен. Тя е ключов елемент от живота ми. Нося костюм и въртовръзка вече 25 години и това ми е втора природа. Мога да я вържа и на сън, да си вържа въртовръзката и на сън. Но от друга страна ми е приятно в дънки, тениска и чифт каубойски бутуши. В този бизнес има много стрес и напрежение. Не казвам, че това не ми харесва, това ме движи, но няма нищо по-хубаво от това да отидеш в гаража, да поработиш по мотора си или да го изкараш и да покараш няколко часа. Така определено се проветряваш. Стане ли въпрос за страст, никой не е по-романтичен относно карането на мотор от съвременната жена. Жените мотористки. Забравете за возенето на задната седалка. Днес жените по света излизат напред във всички области. Контролът е изцяло твой. Това е хубаво усещане за една жена. Чувстваш се силна и горда. Усещането да караш мотора си е страхотно. Исках да го направя. Реших, че ако успея, за мен това ще бъде истинско постижение и е така. От това се чувствам добре и съм горда със себе си. Страстта към моторите винаги е била споделена между мъжете и жените, но страстта към управлението им е друга тема. Мислех, че повечето от жените не се интересуват толкова от моторите, колкото от дрехите, но все по-често срещам жени, които карат. И то добре. Днес жените правят революция в света на моторите и, така да се каже, яхват мотоциклета. Жените, свикнали да се возят отзад, сега искат самите те да карат. И ние трябва доста да поработим, за да им доставим продукти, които да го позволят. Дамите напредват постепенно, съобразявайки се с средствата и кариерата, и стигат до момента, в който си казват: «Хей, имам парите, имам уменията и мога да го направя. Ако искам, и Бога ми, как го правят? Карат прекрасни машини и ги карат добре». Въпреки че жените се наслаждават на усещането от вятъра в лицето, някои от мъжката половина бавно схващат идеята за новооткритата им независимост. Вчера седях пред един хотел и чаках групата, когато 5 мъже се приближиха. Гледаха мотора, снимаха го, дойдоха при мен и ме заразпитваха за него. Какви са частите, неща от този род. След 10-минутен разговор един от тях ме попита: «Моторът твой ли е?» А аз казах: «Да, мое е». «На кого мислиш, че е? Не съм го откраднала». Но той беше изненадан от това, че моторът е мой и че разбирам от него. И така, кой кара по-добре? Не мисля, че полът има нещо общо, въпреки че трябва да призная, че съм виждала повече калпави шофьори жени, отколкото мъже. Но това е по-трудно простимо при мъжете. И в двата случая едно е сигурно. Двойка, която кара заедно, остава заедно. Харесва ми, когато жена ми кара с мен. Поглеждам в огледалото или напред, а ако е пред мен и когато прави хубав завой, аз му се наслаждавам. Това ми носи голямо удоволствие. Супер! Карам собствен мотор от около година. Мъжът ми ме изрита от неговия и каза: «Време е да имаш собствен». Класиката се въздига. За традиционалистите съвършеният мотор е само Харлей Дейвидсън и никой друг. Но пазете скалповете си, защото една почти изчезнала марка отново е поела по пътя на войната.
Имало едно време звяр на две колела, който бил по-популярен от Харли и Дейвидсън. Индианецът е най-добрият мотоциклет, правен някога. Произведен в САЩ от мотоциклетна компания Индиана, вождът, както са го наричали, е властвал над пътищата на Америка. Индианците са класически мотори. Като класически е ключовата дума. С тях е толкова приятно и хората, които ги притежават, са чудесни. Така че индианското движение е голяма забава. Въпреки че компанията прекратява дейността си през 1953 година, вождът продължава да вдъхновява поколения моторджии. Те са относително първобитни, но си остават машини с чудесен дизайн. Можеш да караш вождовете по магистралата, без да изоставаш от съвременните мотори. Според мен се управляват по-лесно и са по-маневрени. А и в момента ретрото е много на мода. Все повече и повече хора се интересуват от стари мотоциклети. Надявам се това да продължи. Имал съм Харли Дейвидсън. След първия ми мотор, Панхет от 57-ма, още докато бях ученик, и съм сменил няколко Харлита. След това се здобих с този вожд. Привързах се към тумбестите калници и от тогава вигвамът се понапълни. Не знам дали са противоположни, но имиджът, който има индианецът, е по-романтичен от този на Харли. Докато Харли е мачо, готин и много холивудски, то моторите индианец са по-закръглени и изглеждат в стил арт-деко. Те носят много емоция и хората, които ги притежават, го правят, защото искат индианец, а не защото искат мотор. Иначе биха могли да си вземат Харли или Хонда. Жажда за скорост. Те обичат да карат и карат за да живеят, но докато повечето от състезанията по улиците на Стърджис са за забавление, те обичат и да побеждават. Когато съборът в Стърджис започнал преди повече от 50 години, именно състезанието събрало мотористите сред черните хълмове на Южна Дакота. Днес традицията продължава, както и съревнованието. Госпожи и господа, запалете двигателите си. По 400-метровата скоростна отсечка състезанието може да продължава само секунди, но тръпката да го изпиташ е усещане, което остава за цял живот. Невероятно е страшно ускорение. Това тук вдига 240 км за 4 секунди и половина. Така че е трудно да обясниш на някой, който не го е правил, какво е усещането. Все едно са те изстреляли от оръдие, истинска ракета. Това е ускорение, което не можеш да сравниш с нищо при обикновените мотори или... Не съм скачала с парашут, но предполагам, че е нещо подобно. Нещо от този ранг. ...800-метровото трасе предизвиква чувството за баланс, координация и скорост. У някои страстта към карането се е родила рано. Трябва да се научиш да си избираш коридор, който ще е подходящ за теб. До кога ще го следваш, кога да подадеш газ на излизане от завоя и колко. Харесвам и скоростта. Обичам накланянето. Любимата ми част е, когато се накланяш. Гмурването, завоите. Такива неща. Трябва да легнеш правилно на завоя. Да легнеш колкото можеш по-ниско. Трябва да поддържаш скоростта на мотора. Трудно е, но трябва да си доста бърз. С много газ.
Толкова си нервен, че коремът ти започва да се бунтува. Продължаваш и щом веднъж изкараш мотора си на линията и се приготвиш за старта, забравяш, че светът около теб съществува. Стане ли въпрос за катерене по хълмове, това е битката на човека и машината срещу планината. Нагоре по хълма, ако се зазяпаш, падаш. Така ми е най-лесно да го опиша. Кралят на планината пристига в Стърджис в коляска на 4 колела, построена от Додж. Рокерският пазар. Това е нещо между 500 събирания на класа и марокански битак. Тук можеш да ядеш каквато храна поискаш. Китайско, пържоли, хавайско, каквото и да ти се доведе. Тук го има. Стърджис е също така и сцена за една от най-големите рекламни кампании. И Cycle World и камиони Dodge са обединили сили, за да сбъднат мечтите на двама нови собственици на камион Dodge и Харлей Дейвидсън. През последните 6 месеца слушате, че Cycle World ще подари чисто нов камион Dodge и чисто нов Харли Дейвидсън. Това ще стане точно в този момент. И така, нека заедно, госпожи и господа, да поздравим спечелилите. Тези чисто нови Dodge и Харли Дейвидсън от Бърлингтън, Северна Каролина. Дин и Доренда Бъруел. Въпреки че само двамата получиха голямата награда, всички се прибират вкъщи победители, след като са споделили страстта си към моторите. Гледахте документалния филм «Страстта да яхнеш мотора», представен от Проксима Видео. Филмът е подготвен за излъчване от екип на Мависта Студио. Преводач Хари Харалампиев, редактор Мариана Добрева, тон режисьор Михаил Георгиев и актьорите Анета Генова, Георги Тодоров, Станислав Пищалов. Техническа обработка Ретел Аудио-Видео. You'll never know what's on a man's mind unless you're wearing his boots. What looks like reckless abandon turns into you